Въпреки горещото време, днес в Русе не бяха отбелязани температурни рекорди. Измерванията в районната метеорологична станция се правят на всеки 3 часа. Все още нали няма температурни рекорди, но в 11 часа вече 34,6 бяха температурите. Рекорда е 38 градуса за днешния ден специално. Максималната достигната температура в 14:30 часа при станцията в Русе бе 36,2 градуса. В жегите съществува голяма опасност от топлинни удари. Според лекари най-уязвими са възрастните хора, но реално в риск е всеки изложен дълго време на високи температури и влажност. Най-силно е слънцето между 11 и 17 часа и е желателно през този период да се стои на сянка. В жегите трябва да се носят светли памучни дрехи и шапка с голяма периферия, както и да се пие вода или други течности поне по 2 литра на ден. Айранът също е подходящо решение за разлика от алкохола и кафето, които дехидратират организма. Пресните плодове и зеленчуци, както и студените летни супи са най-добрата храна в разгара на лятото. От днес общината започна охлаждане на улиците в Русе. Автомобили разпръскват вода по основните пътни артерии в града в обедните и ранните следобедни часове на деня. От Националния институт по хидрология и метеорология обявиха код жълто за цялата страна заради високите температури. Очаква се към края на седмицата показанията на термометрите да се нормализират и да стигнат до обичайните си стойности.